Когато сме на приключение, смартфонът е първото нещо, на което разчитаме. С него снимаме, ориентираме се, търсим помощ и колкото по-активно живеем, толкова по-ясно става, че добрата камера и красивият екран не са достатъчни. Нужен е телефон, който не се страхува от дъжд, прах и удари. И най-вече, който няма да ни остави с празна батерия в средата на нищото. Точно тук на сцената излиза Honor Magic 8 Lite, смартфон, който променя представата ни за издръжливост. Това е модел, създаден за хора, които не пазят особено смартфоните си, а ги ползват активно. Още от пръв поглед дизайнът впечатлява с комбинация от елегантност и практичност. Корпусът е лек и удобен, но под красивата визия се крие истински танк. Телефонът има сертификати IP68 и IP69K. Напълно е защитен от прах, издържа на силни водни струи и потапяне до 6 метра, както и нападане от над 2 метра. Той работи без проблем при екстремни температури и да, мокрихме го, хвърляхме го на земята и дори чупихме орехи с него. Отпред ни посреща голям 6,79 инчов AMOLED дисплей с 120 Hz частота на опреснение и изключителната яркост до 6000 нита. Това означава перфектна видимост дори да сте в Сахара. Под капака работи Snapdragon 6 четвърта генерация, като процесорът е комбиниран с до 512 ГБ памет и 8 ГБ RAM. Достатъчно за игри, приложения и мултитаскинг. Но истинската звезда тук е батерията с капацитет от 7500 мАч и силициево-въглеродна технология. Honor Magic 8 Lite издържа до 3 дни с едно зареждане, а батерията е проектирана да запази качествата си до 6 години, нещо рядко срещано дори и при флагманите. Камерата също не разочарова. 108 мегапикселов основен сензор с оптична стабилизация, 4K възможности и интелигентни AI функции за обработка на снимки. С Honor 8 може да снимате под вода, да премахвате нежелани обекти, да коригирате лица и дори да сменяте фона с едно докосване. А с интегрирания Google Gemini, помощта на изкуствения интелект е винаги под ръка. Honor Magic 8 Lite е може би най-красивия здрав смартфон на пазара в момента. Той е надежден, мощен и изключително издръжлив. А цената му? Цената му е малко над 300 евро.